Здравейте, аз съм Иван Асенов, това е Ренто. Показвах как да се направи желерана кола, но не ви показах как става. Всъщност какво става? Ето, вижте. Като пара, че то не боли. Как ще боли бе от желе? Става като сърце. Не Аз става сега ще като го сърце. вкусна. На, вземи тези парченци. Ето. И аз ще го вкусам. Снимай как. Ма точно на желе. Цигари, що трябва да снимам как го ядеш? Дръж да изрежеш шишето. Дръж. Ма искам този път хубаво да снимаш. Правим го за втори клип, защото Ренто не може да снима хубаво. Така. Абе, що така го държиш? Тей. Ана! Въй, добре, че е желирана. Иначе ще да е олебалжи. Дръж така. Извинете до Катрин, сега ще го правя. Че тя още видеоклипове ще правим, а трябва да науча да снима. Нали така, Марени? Да. Не трябваше ли е с този нож, господин? Да, господин. Гледай такъв нож. Мане. Ако треш на някой човек главата, надявам се, цялото да е много режда. Нали? Носата ви е написал какво значи да. Какво значи да? Не знам, тя го написа. Аз мисля, че нещо като яко, подобно. Или яко значи. Или Якобс. Якобс, кафе Якобс. М. Рени, как снимаш, ехо? Добре. Земята вика Рени. Земята вика Рени. Рени, пак те вика земята. Как снимаш, та пита? Никак. Да, никак добре не снимаш. Защото не ми се снима Направим на пауза, като го разрежем, че ще мине доста време. Ама що правиш, Рени? Ето желето. Ложечка. Рени, няма ли да ми помогнеш? Няма гнус от това. Ето. Бой, то май става и за игра. И вие ще го направете и ще видите колко е яко. А пък ако не съм ви го обяснил хубаво в моят клип, вижте други. Опус. Ръката ми се вижда по-черно. Видеото. Виждат са черни ръцете. Трябва сигурно е нещо от настройките. Желе. Много обичам да се играе с желе. Утре може да направя клип, може. Когато покажем как да направим желе за играене. Знаете какво желе, дърпане и всичко. Той мисля, че е за ядене. Да, за ядене и яде са. Ако сте яли желирани Харибо или други марки такива, това има малко по-различен вкус, но е също хубаво. Направете си го и вие с желатин. Ще правим филм, както знаете, може да сме ви казали, мисля, че в другия клип. Без листа Марен, бъркай направо. Няма нищо гнусно. Баба ни е гнус от той чудо. Чакай на земята се бъде. Какво да правим? Гледайте, пълна купичка. Пълна? Пристига ти още. Ама да знаете, че малко липи. Това не е проблем. Имаме си чешмата. Зато, че ви казвам и да не забравяйте. Нали?
Ваню? Сипвай там. Обира от земята. А всъщност това е от тук. Вода. Да. Днес имаме кошчетка. Задължително. Не ви задължавам. Нали, Ваню? Да, ние ще оберем от тук. Филма е Ето, много вижте, хубав. ядеса. Филма Ще ви, Какъв е да го гледате? ще ви покажа. Ядеса. Много е вкусно. Дават филм за Хълк. По-нова е, можете да го гледате. Ако сега гледате видеото. В Ри никой няма да има телевизор. Дори в някой бракма телевизор може да се гледат филмът. Айде да си го приберем в хладилникът. Отваря хладилникът. После ще го ядем. Желето пристига. Кога ще го ядем? Пип. Толкова яко да се играе с него. И нежничко. Това ми е един много любим пастет. Има един на прасенцата, май бяха 3 прасенца. Баба, баща му остави си И се надявам да ви е харесало клипчето. Направили сме малки промени. Печката е тук. Там компютъра и чао.